В студиото с мен е вече Милен Симеонов, който пък ще продължи след тази новина за това, че Германия, въпреки инцидентите, въпреки възхода на крайната десница, не може да си позволи от това да се откаже от мигрантите. Какви всъщност са данните за инфлацията там в момента? Как се движи страната? Да, важно е да отбележим, че инфлацията там спадна до 2%, което всъщност още повече е в подкрепа на идеята за ново повишение на лихвените проценти от страна на ЕЦБ, като достигането на тези 2% е и най-ниската стойност от 2021 година насам. Това е понижение от 2,6% през месец юли и е по-ниско от прогнозите на всички икономисти, анкетирани от Bloomberg, с изключение на един. Доклад в четвъртък показа, че ценовият натиск в Испания също е отслабнал значително, достигайки едногодишно дъно. Очаква се тенденцията на дезинфлация да се прояви в другите две най-големи икономики в еврозоната, Франция и Италия. Ще има данни за самия блок, където анализаторите предвиждат известно забавяне до 2,2%. След като ръстът на цените се забави в съответствие с прогнозите на ЕЦБ, натискът върху заплатите отслабна, а икономическата инерция се забави, длъжностните лица в Франкфурт, водени от председателя Кристин Лагард, имат все повече причини за намаляване на лихвите през месец септември на следващото си заседание. Това би било второто намаление след първоначалната стъпка през юни, с която започна разхлабването на поредицата от повишения, приети с цел окрутяване на рекордно високата инфлация. Важно е да отбележим и какво казва Bloomberg Economics по темата, като икономистът Маева Кузин коментира, че по-рязкото от очаквано понижение на общата инфлация в Германия до целевото равнище от 2%, вероятно ще добави известна подкрепа в полза на намаляване на лихвите от страна на ЕЦБ в следващото и заседание на 12 септември. Въпреки това се очаква управителният съвет за сега да запази постепенен 3-месечен темп на намаляване на лихвите си. Все пак длъжностните лица също предупредиха, че през следващите месеци може и да има известни предизвикателства, подчертавайки, че борбата им все още не е спечелена. Основният ръст на цените става силен, а увеличението на разходите за услуги все още буди голямо безпокойство. ЕЦБ все още не е осигурила връщането към целта от 2%, предупреди миналата седмица икономист, заявявайки, че паричната политика за сега трябва да остане рестриктивна. А той заяви, че нарастването на заплатите ще се забави рязко през следващите 2 години. Макар че още едно намаление на депозит на лихва с четвърт пункт през следващия месец до 3,5% няма да постави под въпрос тази цел, дебатът в управителния съвет за последващите стъпки скоро може и да стане по-разгорещен. Още сега започват да се проявяват някои различия в мненията, като португалецът Марио Сентено смята, че решението за намаляване на разходите по заемите следващия месец е лесно, докато австриецът Робърт Холцман смята, че подобна стъпка не е предрешена. Официалните лица все още могат да бъдат разколебани, като данните, които трябва да бъдат представени преди вземане на решението след 2 седмици, включват широк измерител на натиска върху заплатите и актуализирани икономически прогнози, които ще покажат кога може да се очаква инфлацията да достигне целевата си стойност от 2%. Да, ще следим какви са тенденциите и какви решения ще бъдат взети. Преди да продължим с още от водещите новини от света и това какво се случва, поглеждаме към една новина, която е от страната. Главчев утвърждава днес българските кандидатури за еврокомисар. От Продължаваме промяната и Демократична България отчита, че изборът на кандидатите за български еврокомисар няма да подлежи на гласуване в парламента, което според коалицията поставя особена отговорност върху служебният министър-председател Димитър Главчев. В своя позиция по темата от коалицията изтъква, че еврокомисарите са политически представители на държавите си за сравнително дълъг период от време и затова трябва да са кандидатите да се избират на базата на аргументирана преценка за адекватно политическо и експертно правителство. От Министерски съвет съобщиха, че след проведените 3 срещи Главчев е разговарил с 4 Рима от номинираните за еврокомисар Юлиан Попов, Виктор Папазов, Драгомир Стойнев и Цветелина Пенкова, които са официално предложени номинации от страна на парламентарните групи на Продължаваме промяната Демократична България, Възраждане и БСП за България. Предстои днес на заседание на Министерски съвет да одобри кандидатурите за член на Европейската комисия от името на Република България. Може да следите и на нашия сайт bloombergtv.bg какво ще реши Министерски съвет днес. Ние продължаваме с още от водещите анализи на BloombergTV.bg. Отиваме към щатите, където анализът разглежда какво не е разбрал Джей Ди Ванс за свободната търговия.
ефективността от икономическа гледна точка обикновено се отнася до подобренията, по-високо производство, по-добро обслужване, по-бързи иновации. Но има и друго определение, на което се обръща по-малко внимание. Ефективната икономика е и тази, която е по-добра в изхвърлянето на по-малко компетентни фирми от бизнеса. Разликата между най-производителните и най-слабо производителните компании могат да бъдат поразително големи. Според една от оценките, само в САЩ най-продуктивните фирми в даден сектор могат да бъдат от 2 до 4 пъти по-рентабилни от най-малко продуктивните. Като се има предвид размерът на тези разлики, всяко разширяване на търговията или на иновациите, на което прави възможно заместването на по-малко ефективни производители, може да помогне на даден сектор на икономиката значителна част от нея да производителните си разходи. Преди сключването на споразумението за свободна търговия, американските фирми са били средно по-продуктивни от канадските. Пълното отваряне на търговията повиши производителността в канадския производствен сектор с над 8%, което се дължеше най-вече на избора на по-ефективни фирми и пренасочването на повече производство към тях. Се казва още в анализа. Разликите в производителността на фирмите помагат да се обяснят и други аспекти на съвременната икономика. Преди почти 4 десетилетия Робърт Солоу отбелязва, че компютрите се виждат навсякъде, но не и в статистиката на производителността. Защо това е така? Компютрите биха могли да извършат много от рутинните офисни работи, която иначе се вършеше от средните работници в офиса, се казва още в анализът. Целият може да намерите на сайта на bloombergtv.bg. Продължаваме с Милен, който ни е подготвил друга водеща тема. Да, интересно е, че CrowdStrike, компанията отговорна за глобалния IT срив преди месец, всъщност е отчела надхвърлящи прогнози за продажбите за второто тримесечие, като компанията отчела продажби за второто тримесечие, които значително са надхвърлили прогнозите на анализаторите, което показва, че глобалният IT срив, причинен миналия месец, не е оказал кой знае колко голямо въздействие върху резултатите й. Приходите за тримесечието възлизат на 963,9 милиона щатски долара, съобщи компанията в изявление, надминавайки прогнозите на анализаторите за 958,18 милиона щатски долара. Компанията също така прогнозира приходи за цялата година в размер между 3,89 и 3,9 милиарда долара, което е по-малко от средната оценка на анализаторите за 3,96 милиарда долара. Акциите на CrowdStrike поскъпнаха с 8,2% в четвъртък, което е най-големият им ръст в рамките на деня от днес един насам. Това е първият отчет на компанията от както погрешната актуализация на CrowdStrike сред на компютрите на клиенти, които използват Windows на Microsoft, като прекъсването, което се случи на 19 юли, наруши работата на широк кръг индустрии, като в това число влизат въздушния транспорт, банките и здравеопазването. Главният изпълнителен директор на компанията Джордж Курт започна разговора си с инвеститорите в сряда, като се извини за срива и благодари на тези, които са помогнали за възстановяването на ситуацията. Пазарните ни възможности остават непроменени. Ние вярваме, че постоянният ни ангажимент към клиентите и иновациите ще стимулира още по-голямо приемане на платформата Falcon, защитавайки клиентите ни от бързо развиващите се киберзаплахи и позволявайки ни да постигнем дългосрочните си цели, заяви главният финансов директор на компанията Бърт Подбере в изявление. Акциите на компанията паднаха с 36% след срива, преди да възстановят част от загубите, като припомням, че през месец юни CrowdStrike надмина очакванията на Wall Street, представяйки приходи си за първото тримесечие на фона на затрудненията, които изпитваха някои от нейните конкуренти. Отиваме и към Африка, към една любопитна новина, че плантациите за цитруси и марихуана заменят въглишния сектор в Южна Африка. На фона на ниският растеж и високата заетост, енергийният преход от въглища има потенциал да задълбочи съществуващите социално-економически предизвикателства. Южна Африка може да замени работните места във въглишните и електроцентралните си, като инвестира в цитрусови и марихуанови плантации за производство на коноп в своя въглищен пояс, тъй като страната, която е 15-тият най-голям производител на емисии на парникови газове в света, се опитва да се освободи от зависимостта си от най-замърсяващите изкопаеми горива. Това показва проучване. Една от източните провинции на страната, която отговаря за 87% от производството на въглища в Южна
Южна Африка и за по-голямата част от производството на електроенергия би могла да се съсредоточи върху производството на авиационно гориво от захарна тръстика и върху увеличението на приходите от туризъм, се казва в проучването също. С затварянето на въглищните мини и електроцентралите в провинцията, в която безработицата е 38%, до 2030 година могат да бъдат закрити 24 000 работни места. На фона на ниският растеж и високата заетост, енергийният преход от въглища има потенциал да задълбочи съществуващите социално-економически предизвикателства. Южна Африка е във фокуса на вниманието, тъй като пактът за финансиране на климата на стойност 8,8 милиарда долара с някои от най-богатите държави в света, известни като партньорство за справедлив преход, служи като прототип за подобни проекти в Индонезия, Виетнам и Сенегал. Ключов момент в тази сделка е как зависимите от въглища общности ще бъдат защитени от въздействието на прехода. Миналата година кабинетът одобри така нареченият план за осъществяване на справедлив енергиен преход и от обещаните 756 милиона долара безвъзмездни средства за него, 26% ще отидат за проекта именно в провинцията на Южна Африка. Според изследователите, новите производства могат да осигурят до 95 000 работни места, които ще привлекат и инвестиции. Продължаваме и с сайтът InvestorBG, където водещата новина е, че лондонското Сити иска Тръмп да се върне в Белият дом. И обаче поглеждаме за това какво се случи на пазарите. Индексът на сините чипове Dow Jones затвори на ново рекордно високо равнище в четвъртък. Ралито на S&P 500 обаче изпусна парата заради разпродажбите при Nvidia. S&P 500 спадна с минималните 0,22 пункта, а пък Nasdaq отписа 0,23%. Брутният вътрешен продукт на САЩ се повишава през второто тримесечие, което облегчава страховете от твърдо приземяване на американската икономика. Икономиката на САЩ се разширява с 3% за периода, според данни на Министерството на търговията. Прогнозите бяха за 2,8%. За сравнение, брутният вътрешен продукт на САЩ нарасна с 1,4% през първото три месече. Други данни на Министерството на труда на САЩ показват, че първоначално молбите за обезщетение за безработица за седмицата, приключваща на 24 август, са били 231 000, а икономистите очакваха 232 000. Нарастващите очаквания за намаляване на лихвените проценти на Федералния резерв на САЩ през септември подкрепя и на индексите на Уолл Стрийт през последните сесии. Председателят на ФЕД Джером Пауъл положи основите за намаляване на лихвите на симпозиума в Джаксън Хол миналата седмица. Акциите на Nvidia поевтиняха с над 6%, след като производителят на чипове обяви разочароващи прогнози, въпреки по-силната от очакваните печалби за 3 месечето от май до юли. Компанията обяви и обратното изкупуване на акции за 50 милиарда долара. Анализаторите от Wall Street обаче са оптимисти за акциите на компанията заради силното търсене от страна на доставчиците на облачни услуги. Междувременно при другите компании Apple се повиши с над 1% от пазарната си оценка, след като Wall Street Journal съобщи, че технологичният гигант води преговори за инвестиция в OpenAI. Акциите на Dollar General се сринаха с 30%, след като дискаунт търговецът на дребно намали годишната си прогноза за сравнимите продажби заради силните разходи на потребителите. Се казва още в пазарният анализ, който може да намерите на InvestorBG. Какво се случва на азиатските пазари? Азиатските акции затвориха четвърти месец на ръст, подкрепени от надеждите за меко приземяване на икономиката на САЩ и перспективата за по-ниски лихвени проценти. Акциите в Китай бяха водещи в ръста, като настроенията бяха подкрепени от множество оптимистични резултати и ръст на акциите на производителите на електрически превозни средства. В Хонг-Конг и Япония акциите поскъпнаха, както и фьючерсите в САЩ, преди публикуването на предпочитания от Федералния резерв показател за инфлацията по-късно през деня. Доходността на 10
10-годишните японски облигации пък се повиши, след като данните показаха, че ценовият натиск в Токио се е ускорил през август, подкрепяйки тезата за по-нататъчно нормализиране на паричната политика. Йената беше на път да спре двудневния си спад, докато съкровищните облигации пък бяха на път да постигнат четвърти пореден месечен ръст. Да, това са новините от азиатските пазари. Поглеждаме и към един анализ, който е отново свързан с пазарите, че краят на царуването на долара е добра новина за почти всички. Спад от около 5% на зелените пари спрямо основните валути през последните 2 месеца притисна доларовия индекс до 13-месечно дъно. Това предполага, че постпандемичният скок на американската валута се е изчерпал. Това идва ръка за ръка с промяната в настроенията на Федералният резерв на САЩ. Председателят на Американската централна банка Джером Пауъл коментира на икономическия симпозиум в Джаксън Хол миналата седмица, че лихвите са поддържали високи достатъчно дълго. Въпросът е колко голямо намаление ще бъде гласувано на следващото заседание на ФЕД, което ще се състои на 18 септември. Разликите в лихвените проценти и разходите за хеджиране на експозицията в долари не са единствените обосновки за определяне на относително поставяне на валутата, но те са доминиращи като влияние. Продължителната поредица от намаляване на лихвите на ФЕД би трябвало допълнително да подкопае премията за убежище на долара, на която щатската валута се радваше през последните 3 години. Статутът му на първостепенен резервна валута няма обаче да бъде застрашена от постепенното понижаване на обменния му курс на валутните пазари. САЩ вероятно все още са най-сигурното място за инвестиране с прилична доходност и оживен фондов пазар, дори да не може да се очаква сериозни удари, каквито сме виждали в последните години. Въпреки това, изключителната нестабилност в началото на август грубо събуди валутните пазари. Какво означава по-слаба зелена валута за останалата част от света? Базираните в САЩ фондове вероятно ще търсят офшорни фондове за диверсификация, тъй като възможностите в чужбина пак стават привлекателни. Много глобални инвеститори също ще разширят хоризонта си. Да погледнем и какво се случва в Испания и инфлацията там. Тя е в фокусът днес на нашият анализ. Да, испанската инфлация е на едногодишно дъно, като тя също подкрепя очакваните от ЕЦБ намаления на лихвите. Испанската инфлация се понижи до най-ниското си ниво от една година насам, като това намаление вероятно ще бъде отразено и в цялата еврозона и ще позволи на Европейската централна банка да продължи с понижаването на лихвените проценти на следващото си заседание. Потребителските цени се понижиха с 2,4% спрямо предходната година, според данните публикувани от Националната статистическа агенция. Това е по-малко от средната оценка от 2,5%, направена в проучване на Bloomberg сред икономисти. Третото поредно месечно забавяне се дължи на по-ниските разходи за горива, както и на тези за храни и напитки, като показателят за базовия натиск, който изключва цените на енергията и някои хранителни продукти, се понижи до 2,7%. Интересно е да отбележим мнението на Bloomberg Economics, като според икономиста Ана Андраде, испанската инфлация е поела още един път надолу през август и вероятно ще достигне целта на ЕЦБ от 2% през следващия месец, но това няма да се задържи за дълго. След като бяха двигател на голяма част от спада в ръста на цените, базовите ефекти при енергията ще започнат да действат в обратна посока по-късно през годината. Прогнозираме, че общата инфлация постепенно ще се повиши до малко под 3% до края на годината, тласкана нагоре от обратното намаляване на данъците. Данните за Испания са част от това, което според анализаторите ще бъде широкообхватен спад на инфлацията в 20-те страни на еврозоната. Предстои днес да бъдат обявени и докладите от Франция, Италия и блока като цяло, където се очаква цените да се повишили с 2,2% през този месец, спрямо 2,6% през предходния. По-меките данни за инфлацията в четвъртък от германските региони накараха трейдерите леко да увеличат залозите за намаляване на лихвите от страна на ЕЦБ, като германските облигации се насочиха към печалби, а еврото залечи по-ранния си напредък и достигна най-ниското си ниво от повече от седмица насам. Много ти благодаря за тази информация, колегата Милена Симеонов с водещите бизнес новини.